Пригответе се, защото днес се потапяме в една от най-големите мистерии на археологията. Отиваме право в сърцето на Родопите, по следите на едно изгубено светилище, чиято слава някога е съперничала на най-великите в античния свят. И ето го големият въпрос, който вълнува учените повече от век. Представете се място, важно колкото Делфи, което просто изчезва от картата. Днес ще разгледаме заедно доказателствата, които сочат, че отговорът може би е бил пред очите ни през цялото това време. Повече от 100 години експертите търсят нещо. Легендарното светилище на бог Дионис. Древните текстове са категорични. То се намира в свещенната планина – Родопите. Ама къде точно? Днес всички следи, от древни ритуали до предсказвания променили света, водят към едно единствено невероятно място – скалният град Перперикон. Преди да продължим обаче, трябва да се запознаем с главния герой в цялата тази мистерия. Но забравете всичко, което си мислите, че знаете за Дионис. Тук не говорим за веселия бог на виното. Тук говорим за една много по-древна, първична и могъща сила. И ето тук нещата стават наистина интересни. Оригиналният тракийски бог Загарей е доста по-дива и мрачна фигура. Неговият мит е за смърт и прераждане, вечният цикъл на природата, който се повтаря всяка година. Гръцкият Дионис е по-скоро бог на празненствата. И точно тук е ключа. В Родопите са почитали именно тази по-древна стихийна сила. Ритуалите в негова чест били са доста диви. Представете си шествия с факли, оглушителна музика и диви танци в планината, и то през най-дългата и тъмна зимна нощ. Тези мистерии са били толкова мощни, че ехото им е оцеляло хилядолетия. Нещо от тази древна, първична енергия може да се види и днес в обичая на кукерите, който пресъздава точно това – символичното прогонване на злото и възраждането на природата. Добре, време е за първата голяма улика. Защото това не е бил просто някакъв си храм. О, не! Това е било място, където се е предсказвал хода на световната история. Само чуйте този цитат от римския историк Светони. Направо е невероятен. Той свързва едно и също светилище с двама от най-великите в историята. Първо, Александър Велики идва тук, за да научи, че ще завладее света. Векове по-късно, бащата на бъдещия император Октавиан Август получава същото предсказание за сина си. Едно място, един алтар, две велики съдби. Невероятно! Добре, ама как точно са се случвани тези пророчества? Ритуалът е бил свързан с двата основни елемента на Дионис – виното и огъня. Виното се изливало върху огромен специален олтар, след което се палял огън. Жреците са гадаели по височината на пламъците, колкото по-висок е огънят, толкова по-велика е съдбата. И познаете какво? Точно такъв огромен олтар, изсечен в скалата, е открит в сърцето на Перперикон. И така, преминаваме към улика номер 2, която свързва духовната сила на светилището с огромно материално богатство. Защото огънят на пророчествата не е бил единственият огън, който е горял около Перперикон. Имало е и блясъкът на златото. Само на 2 километра от скалния град се намира един от най-големите златни рудници в античния свят. Представете ли си? Цял един хълм е буквално прокопан с мрежа от галерии, в които човек може да се движи изправен. Връзката между такова свещено място и източника на такова огромно богатство едва ли е случайно. И ето тук самото име на града ни дава една огромна подсказка. Пълното му средновековно название е Хиперперакион, а на старогръцки това означава свърхоогнен. Името е директна препратка към ритуала с вино и огън. Връзката е просто очевидна. Но почакайте. Историята става още по-заплетена. През 1082 година византийският император Алексий Комнин пуска в обращение нова, много ценна златна монета. Името й е Хиперперон, но става по-известна като Перпера. Звучи познато, нали? И това, разбира се, не изправя пред онзи класически въпрос от типа кое е първо, кокошката или яйцето? Дали императорът е кръстил новата си суперзлатна монета на древния свещен град, известен с огнения си ритуал, или пък градът е получил името си чак по-късно? За сега това си остава една много интригуваща загадка. А сега последната, но може би най-силната улика.
Тя показва, че святостта на Перперикон е толкова могъща, че е устояла хиляди години, дори след като старите богове са били забравени. Представете си 2002 година. Археолозите копаят в християнската част на комплекса и изведнъж попадат на това. Малък бронзов кръст реликварий. Това не е просто украшение, а специален медальон, създаден да пази нещо изключително ценно и свято. Когато отварят кръста, вътре намират нещо миниатюрно, но с огромно значение – няколко прашинки дърво. В църковната практика такива реликварии, наречени ставротеки, са се използвали за съхранение на едно единствено нещо – частици, за които се е вярвало, че са от истинския кръст, на който е бил разпънат Христос. Това е една от най-свещените реликвии в цялото християнство, открита точно тук. Тази времева линия ни показва нещо наистина изключително. Силата на това място просто не прекъсва. Започва се с праисторически култове, минава се през великото светилище на Дионис и се стига до важен християнски център. Едно и също място, смятано за свещено хилядолетия наред, независимо от боговете и религиите. И така, след като разгледахме всички улики, от древни митове и ритуали през пророчества и злато, до свещени християнски реликви, е време да съберем всички парчета от пъзела. Нека да видим какво имаме. Имаме точното място в Родопите. Имаме уникалния огнен ритуал. Имаме връзката с най-великите пророчества в историята. Имаме златото. Имаме и хилядолетната приемственост на святост. Картината е повече от убедителна. Всички доказателства сочат в една единствена посока – Перперикон. Но дори загадката с Дионисиевото светилище да изглежда решена, това всъщност отваря един нов, още по-голям въпрос. Щом такова чудо е останало скрито толкова дълго, какви други невероятни истории и древни тайни все още чакат да бъдат открити и сечени в скалите на този вечен град?